Добре, последен въпрос. Бихте ли описал книгата си като автобиографична? Не е ли всичко автобиографично? Тоест, искам да кажа, че всеки гледа света от своята камбанария. Когато погледне живота си, трябва да призная, че беше пълен с драматични обрати. Срещата ми с този специален човек всъщност се оказа едно от най-вълнуващите неща, които ми се случиха. Мислих си, че ако напиша книга, която да обхване тези моменти и да ги запази, то, поне това се опитах да е, но... Както и да е, това отговаря ли на въпросът ви? Здравей! Здрасти! Как си? Добре, а ти? И аз. Искаш ли да си вземем кафе или нещо друго? Сокче, например. Не казаха ли преди малко, че имаш самолет за хващане? Има малко време за убиване. Хайде да потрием някъде. Добре, ще те чакам долу. Супер. Не мога да повярвам, че си тук. Живея тук. А... Сигурен ли си, че не трябва да говориш с още някого? Не. Писнало ме от мен. Прекарах нощта тук. Така ли? Да, има таванска стая горе. Както и да е. Ти как си? Господи, това е много странно. Добре съм. Радвам се да те видя. И аз се радвам да те видя. Искаш ли да пием кафе? Има едно, което е наблизо. Звучи чудесно. Добре. Знаеш ли, мислех, че сънувам, като те видях горе. Не се шегувам. Знаеш ли какво? Какво? Така или иначе ще вися на летището следващите няколко часа. Искаш ли да се разходим някъде за малко? О, това е добра идея, хайде. Добре. Супер. Толкова е достатъчно? Да, супер. Та, къде искаш да се разходим? Днес е ден на намаленията. Това пък какво е? Всичко е на половин цена. Тогава да ходим да пазаруваме. О, не. Лудница е. Но... Ей, там има много красива градина. Ако искаш, може. Добре, хайде. Със сигурност е по-добре от пазаруването. Не, че имах против да правим това, което ти искаш, да е. Понякога дори не трябва да купувам нещо, просто обичам да меря дрехи. Терапевт би ти казал, че това е нормално. Бил ли си някога на терапия? Изглежда ли, че съм на терапия? Не знам. Помогнаха ли ти със сексуалните проблеми? Какво? Какви сексуални проблеми? Шегувах се. Не, кажи ми истината. Аз и ти имахме ли някакви проблеми онази вечер? Ние не правихме секс онази вечер. Какво? Кажи ми, че се шегуваш. Не. Ти нямаше презерватив, аз не правя без, особено когато е за една вечер. А пък аз съм изключително параноична за моето здраве. Чакай. Какво? Намирам това за много плашещо, че ти не помниш какво се случи между нас. Знаеш ли, може да не съм написала цяла книга, но си водих дневник по това време и съм описала цялата нощ в него. Помня дори марката презерватив, която използвахме. Не искам да го слушам. Не. Добре, когато се прибера, ще си погледна дневника от 94-та, но знам, че съм права. Чакай, имаш ли гробище? Не, нямаше. В гробището бяхме през деня. Беше в парк. Много късно през нощта. Не си ли спомняш? Чакай малко. Ама ти наистина не си спомняш. Онази нощ в парк. Не, чакай. Толкова лесно ли се забравя? Мисля, че може да си прав. Не, водалка сме. Не, аз... Извинявай, да, прав си. Много е странно. Понякога заключвам някакви неща в главата си и забравям за тях. Предполагам, че е по-безболезнено просто да отблъскаш някакви неща, вместо да мислиш за тях. Онази нощ, тъжен спомен ли е за теб? Не, нямам предвид онази нощ конкретно. Имам предвид, че някои неща е по-лесно да бъдат забравени. Помня онази нощ по-добре, отколкото цялата изминала година. Аз също? Да, добре. Така си мислех. Не знам. Може би защото
погребението на баба ми беше денят, в който с теб трябваше да се срещнем отново. Сигурно ти е било трудно. Да, беше много, много странно. Помня как я гледах, мъртва в ковчег. Цялата й топлина беше изчезнала. Гледах я и плачех, толкова беше объркано. Плачех заради това, че никога няма да я видя отново или че никога няма да видя теб отново. Извинявам, че тръгнах така, имах тежка седмица. Защо? Нищо важно. Може би защото прочетох книгата ти? Не знам, мислех си за това колко оптимистична бях това лято и как всичко след това е... И не знам. Спомените са невероятно нещо, ако не трябва да се примиряваме с миналото. Споменът е невероятно нещо, ако не трябва да се примиряваме с миналото. Знаеш ли, ако някой ден напишеш книга за онази нощ, сигурно това ще е заглавието. Предполагам, че ще е тотално различна книга. Нямаше да има и секс сцена. Но знаеш ли, сега когато се срещаме отново, можем да променим спомените си от 16 декември. Вече няма да е тъжният край, в който не се срещаме никога повече. Така е. Споменът остава докато си жив. Или нещо такова. Имам спомени от детството, които наскоро разбрах, че дори не са се случили. Майка ми беше толкова параноична, когато бях малка и постоянно ми повтаряше да се пази от възрастните мъже, които ми дават бомбони и ми показват пипитата си. Наистина заклевам, че се това се случва. Вярвам ти. Вярвам. Какво става с нас? Какво да става с нас? Не знам. Представи си, че двамата ще умрем тази вечер. Сякаш идва краят на света. О, не, това е твърде драматично. Ами? Представи си, че само двамата ще умрем тази вечер. Ще говорим ли тогава за книгата ти? Или за околната среда? Или... Не знам, кажи ти. За какво искаш да говорим? Ако днес беше последният ни ден, Трудно е, нали? със сигурност ще спра да говоря за книгата ми, ще пропуснем околната среда. Добре. Не, че имам нещо против да говорим за магията в Вселената и прочие, но Какво? честно казано, предпочитам да го правим в хотелска стая и да се чукаме докато не умрем. Еха. Защо трябва да бием път до хотела? Не може ли да го направим на... Ей, тая пейка. Не. Няма да умрем тази вечер. Много жалко.